Има истории, които просто те карат да спреш и да се замислиш. Днес ще разгледаме точно такава история за една трансформация, която е колкото шокираща, толкова и вдъхновяваща. Тя показва как една жена превръща най-мрачните си моменти в основа за изграждане на глобален бизнес. Това е история за това как най-големите ни слабости всъщност могат да се превърнат в най-голямата ни сила. Възрастта е глупост. Това са думите на Трини Удъл. И знаете ли, тя не просто ги казва, тя ги живее. Нейната история преобръща наопаки всякакви представи за това, кога и как може да се постигне успех. Но за да разберем докъде стига, първо трябва да видим откъде тръгва. А историята на Трини започва не с успех, а със свободно падане. Една спирала надолу в зависимост от кокаин, която я поглъща още като тийнейджърка. И тук не говорим за някакъв кратък, мрачен епизод. Не, говорим за цяло десетилетие, изгубено в борба. Десетилетие прекарано в влизане и излизане от безброй клиники за рехабилитация. Една дълга, изтощителна война с самата себе си. И тук идва парадоксът. Повратният момент не идва с някаква голяма победа, а с пълно и абсолютно поражение. Промяната започва едва тогава, когато тя признава своята тотална безпомощност. Точно този момент, в който губи всичко, се превръща в основата, върху която започва да гради една напълно нова идентичност. И така, от пепелта започва преизграждането. След като се освобождава от зависимостта, тя се изправя пред може би още по-трудна задача – да открие коя е всъщност и да изгради увереността си от абсолютната нула. Тук тя научава, може би, най-важният си урок. Разбира, че има огромна, колосална разлика между това просто да изглеждаш уверен и наистина да се чувстваш така отвътре. Осъзнава, че увереността не е дар, с който се раждаш. Тя е като мускул, трябва да го тренираш всеки ден, с дисциплина и постоянство. Следващата глава я изстрелва директно под светлината на прожекторите. Световно известното предаване What Not to Wear я прави разпознаваема навсякъде. Но тази слава, колкото и да е бляскава, се оказва, че има и своите скрити граници. Шоуто е феноменален успех. Безспорно. Дава и невероятна платформа, световна популярност. Но вътрешно тя усеща, че това е само трамплин. Трансформациите в предаването са само на повърхността, само външни, а тя жадува да създаде нещо с по-дълбок, по-траен смисъл. И точно тази неудовлетвореност я тласка към следващото й, може би най-голямо предизвикателство. Тя решава да създаде Трини Лондън. И го прави на възраст, в която повечето хора вече мислят за пенсиониране, а не за рискови стартъпи. 53. Само си представете. В един свят, който е просто обсебен от младите предприемачи чудо, това число е само по себе си акт на бунт. Но пътят се оказва, брутален. Инвеститорите й отхвърлят един след друг. Списъкът с откази става все по-дълъг, но тя не се предава. И тук идва нещо невероятно. Стига до там, че започва да продава собствените си дрехи, само и само да събере начален капитал. Това е повече от решителност. Това е пълна, абсолютна отдаденост. Този болезнен опит я научава на нещо фундаментално. Упоритостта е по-важна от парите в банката. Когато вярваш в идеята си до край, всеки отказ се превръща просто в поредната стъпка по пътя. Добре, но как тогава успява да пробие? След всичките откази, как става пробивът? Отговорът не е в парите, а във връзката. Тя изгражда цялата си бизнес стратегия върху нещо, което не може да се купи – автентичност. Тя изгражда изключително лоялна общност, като е напълно себе си. Свързва се директно с хората в социалните мрежи, показва се без грим, говори съвсем открито за проблемите на кожата, за бръчките, за остаряването. И тази брутална честност изгражда нещо безценно – доверие. И тук стигаме до ядрото на нейния успех. Оказва се, че в днешния свят хората не купуват просто продукт. Те купуват принадлежност. Те купуват усещането, че някой ги вижда и ги разбира. Но какво стои зад всичко това? Какво подхранва този неспирен устрем? Какво е горивото, което я движи напред през всички трудности? За нея отговорът е една единствена дума – енергия. Тя вярва, че високото енергийно ниво и позитивната нагласа са горивото, което поддържа един лидер.
Това е онази жизненост, която влагаш във всяко едно начинание и която, в крайна сметка, определя и неговия резултат. А какъв е резултатът? Днес Трини Лондън се оценява на стотици милиони, но това не са просто пари. Това е доказателството за силата на една философия, родена от най-тежките изпитания. В крайна сметка, историята на Трини Удъл ни остава с един доста сериозен въпрос, който всеки от нас може да си зададе. Коя част от нашето минало, дори и тази, която се опитваме да забравим или да скрием, всъщност може да се превърне в най-мощното гориво за нашето бъдеще?